Здравейте, това е Пресечна точка. Предаването за геополитика, отбрана и сигурност на военния телевизионен канал. Може ли да бъде овладяло напрежението между Турция и Гърция? Това е един от ключовите въпроси в Европа към настоящия момент. Ердоган вече показва трайни нагласи към използването на международните отношения за стимулиране на собствения си електорат. Демонстрацията на сила към Гърция е много удобна за тази цел заради историческата сложност на отношенията между двете страни. От своя страна Кириакос Мицотакис също стои твърдо на своята позиция и се опитва да ангажира Европейския съюз с гръцката кауза. През миналата седмица се проведе и среща в Корсика на средиземноморските страни членки на Съюза. Днес мой гост е журналистът Мехмет Юмер, главен редактор на електронното издание Обзор Нюс БГ. Останете с нас, започваме. Казвам добър вечер на Мехмет Юмер. Здравейте, господин Кръстев. Господин Юмер, свидетели ли сме в момента на връхната възможна точка на напрежение между Турция и Гърция или има още какво да видим в това отношение? Тук може би трябва да споменем един факт, който вестник Ди Велт публикува миналата седмица, че президентът Ердоган е разпоредил да се нападнат самолети, гръцки самолети, които да инцидентът да бъде без жертви. Сега, какво показва, ако това наистина е вярно? Разбира се, ние може да посочим и други факти, но в случая така, изхождаме от един конкретен факт, твърдение в авторитетна медия, да речем, и какво може да кажем по този въпрос, дали са вече достигнали зенитната точка, да, както вие споменахте. Нека да погледнем нещата, как се развиват в Турция. Не отдавна, тук също стана много тема за разговори, включително и в вашето студио. Говорихме за превръщането на Света София от музей в джамия. Да. Погледнато в един последователен план се вижда, че Турция се опитва, или по-скоро турският президент или управляващата върхушка, да изнесат проблемите навънка, за да прикрият тези, които от ден на ден нарастват в вътрешната политическа обстановка. И сега исторически погледнато, още от първата половина на 19 век, когато Гърция се освобождава от Османската империя, т.е. Да. Тук логически погледнато тя първа започва да разширява един православно-християнски свят за сметка на османо-турски. И това от онзи момент насам, вече разположени, нали, върху историческата линия, виждаме гръцко-турските отношения и напреженията не са спаднали. Но аз бързам да кажа конкретно върху какво трябва да се базираме, когато анализираме гръцко-турските отношения към настоящия момент. Сега, Турция, знаеме, че след Първата световна война така подписва Севърския договор. Преди това има едно мудроско споразумение, но ние не говорим за сега история на Турция, за да се задълбочаваме и отплесваме. Въпросът е, че Турция получава съвременните си граници, териториални и така континентален шелф и така брегова линия с Лозанския договор, който, нали, 1923 година. Точно това, което вече отменя Севърския. Сега, тогава Ататюрк Инюню, т.е. Инюню подписва в Лозана, но Ататюрк е начало на държавата. След Ататюрк, до 50-те години, когато вече през 50-та ще дойде Демократическата партия на власт, турските лидери и турската официална политика никога не е била такава иридентистка, експанзионистична и не е стоял този въпрос, който днес се превърна в горещия картоф между двете държави. А именно, Турция не е предявявала претенции за разширяване на своите териториални води. По силата на Лозанския договор тя има право на 3 мили, както е описано там.
И има един договор, сега малко прескачам към 82-а, който така обославя международното право и правото в морските взаимоотношения между държавите, които Турция не подписва. Защо? Защото Турция смята, че това, което е отсъдено с Лозанския договор, именно там пише, че всеки отделен остров, тук особено тия 12-те в Егейско море, за които става дума, има право на териториални води самостоятелно. Да. Турция това не го признава. Съответно и не подписва това международно споразумение за морското право. Следователно днес Анкара с променена власт вече. Ние виждаме как се направи конституция, президентска държава и така нататък. Сега да не се задълбочаваме в други теми, аспекти. Да. Сегашната власт явно наистина не признава тези придобити, извоювани с лидерството на Ататюрк, генерал Исмет Инюлу, територии, които те са били съгласни, нима те са били по-малко родолюбци от сегашните, но сегашните управляващи точно повдигат този въпрос, който ако погледнете от страна на Гърция, тя е правата страна. Защо? Защото вижте, в Монтрьо 36-та година Турция се здобива с пълен контрол върху проливите и Мраморно море. Ами ако днес всички държави, които имат така излаз на Черно море, нали, не отдавна президента Ердоган направи едно шоу с откриването на газ в Черно море, да речем. Е, ако всички държави, граничещи с Черно море, кажат, ами, ние не сме съгласни Турция да навлиза 12 мили навътре в Черно море, какво ще стане? Тоест, това всъщност лежи в основата на гръцко-турския конфликт. Добре, а защо точно в този момент, точно с това променено политическо управление, за което вие споменавате в Турция, се стига до тези крайности в отношенията към Гърция, господин Юмер? Можем ли да предположим всъщност, че има пряка връзка между икономическите трудности, които има Турция в момента, и тези действия, провокиращи все повече и повече напрежение? Да, с икономическите трудности безспорно аз изграждам връзка, и то пряка, от една страна, но от друга страна в Турция сега ние трябва малко да се отклониме или пък да се върнеме, не знам, както е господин Кръстев, вие ще кажете и ще ме прекъснете, ако е нужно, но през 2007-2008 в Турция започнаха едни процеси за Ергенекон, делото Ергенекон, което вкара в затвора доста генерали по подозрения и, да речем, улики за готвене на преврат срещу тогава премиера Ердоган. Те излязоха от затвора сега след 15 юли, опита за военен преврат несполучлива, всички пронатовски генерали бяха вкарани в затворите. Сега един от тези генерали, които са били подсъдими по делото Ергенекон, казва, той през 2006-та излага една теза, която по-късно се доразвива и в доктринално доста се задълбочава. Това е тезата за синьото отечество. Синьото отечество, те така проектират днеска в съвременна Турция, нали, даже тук на 7-ми гледах едно предаване преди седмица, едно обзорно 3-часово предаване, където генерали от военно-въздушните сили, военно-морските сили, всички са така авторитетни, говорят, точно това се проектира. Значи, от една страна сухоземната част на Турция, от друга се проектира и карта, т.е. докъде стигат и териториалните води на Турция, те се включват в доктрината Синьо отечество. И в по силата на тази доктрина Турция подписа миналия декември с Фаез Алсарач, този признат лидер на либийската държава от ООН, споразумение за изключителната икономическа зона. Защото те защитават този генерал
Може и да не е генерал, само да не ви подведа, но е виш офицер, да, който казва, вече НАТО не е много сигурно и мястото на Турция. Забележете, това е много ключов момент. Да. Значи, какво ще бъде бъдещето на Турция в НАТО? И ние затова купуваме из 400. От друга страна, какво ще бъде бъдещето на Европейския съюз? Ние затова вече не ни много интересува дали ще продължат преговорните глави. Ние, казва, той трябва да си извоюваме своя, така да се каже, зона за влияние или сфера за влияние, а тук ние, казва, от друга страна този офицер, виш офицер, който и така с претенцията за авторство на термина Синьо отечество, но той е доразвит от Джихад Яйджи, един друг офицер. Нали, говорим за публични изказвания, ние не говорим друго. Това са така казани по време на телевизионни участия, защитават своята теза по този начин. Така обобщавам, че тезата за Синьо отечество сега много доминира в турската външна политика, ако мога така да отговоря, господин Кръстев. Да, но по отношение на НАТО, всъщност Турция и до ден днешен е коректна по отношение на изпълнението на военните си ангажименти към НАТО. Виж, що се отнася до политическото измерение, нещата стоят наистина по по-различен начин, но и самия президент Ердоган, и външния министър, и министъра на отбраната никога до сега не са поставили под съмнение турското членство в НАТО. Дори напротив, аз доколкото съм успял да следя, нещата се изразяват в негова подкрепа. И мисля, че има още едно нещо, господин Юмер, и то е, че всъщност малко или много Турция се възползва от членството си в НАТО, за да предизвиква това напрежение в Средиземно море, тъй като и именно това членство създава неудобство за налагане на санкции върху Турция, тъй като трябва да се налагат санкции на партньор. Всъщност, ако Турция хипотетично, разбира се, е извън НАТО, цивилизованият свят, най-общо казано, не би ли могъл далеч по-лесно да се справи с тези действия на Ердоган? Вид така изглежда. Даже тези действия, ако питате лично мен, са доста авантюристични действия, защото в крайна сметка Турция не може да загърби един партньор като Франция, примерно, към която, айде, общо казано, това го видях в данните на Турско-френската камара или просто друго название, дружество, няма значение, да, но оборота им, търговския, е около 15 милиарда. Тоест, да, цитират се много данни в най-различни сегменти, но Турция е третият партньор на Франция в външно-търговски обмен. Да. От друга страна, защо е авантюризъм? Защото, в крайна сметка, пак повтарям, и не случайно цитирах Северския договор. Вие, ако оспорвате клаузите на Лозанския договор, това наистина може да ви отвори една доста нелицеприятна сага, защото, в крайна сметка, какво означава? Да, сега остров Кастелоризо наистина е на 2 км от Турция и на много повече разстояние от Гърция. Да. И Турция това не може да го преглътне, че този остров ще има свои териториални води. Да. И това ще... Но от друга страна никой не пречи на Турция да изкарва кораби. Нали? Да. Няма въобще за какво тук да се спори. В крайна сметка всичко е било регламентирано. И ако вие сега поставите нови условия, сега друг въпрос, който тук възниква вече е, ако някой ме упрекне за израза приключенски или авантюристски подход на сегашната турска власт, то те се аргументират по друг начин. След 1974-та, когато Турция навлиза в Северен Кипър, Гърция, виждайки, че Турция не спазва изтеглянето, т.е. Турция трябва да... Това целта тогава е само да се нейтрализира или да се помогне на
този преврат, аджийски режим, когато тогава се случва в Кипър, да не попаднат под неговите ударите там местното население, да, с тюркоязично, така да се каже. Но в Уплах Гърция започва да въоръжава островите. А това противоречи на Лозанския договор, да, също, и Турция използва този аргумент. Нали, от коректност ние трябва да цитираме това. Само че Гърция не го прави случайно. Да. Нали, тя, виждайки, че днеска дали критикуваме Русия заради Крим. Да. Той е горе-долу аналогичен случай и с Кипър, в крайна, да, сметка. Така че не е съвсем аналогичен, да ви кажа, тъй като Крим е окупиран, да, и вкаран, приемам, в територията на самата Руска федерация, докато Турция не е вкарала в своята територия Северен Кипър. Хубаво ме подсетихте. Аз може би прескачам много пасажи така от своя поток на мисълта, защото много се е говорило от това да станат, нали, едно сливане с Турция, още когато Денкташ беше покойния жив. Така че това го вече... Аз приемам забележката за уместна и така продължаваме нататък, че сега Гърция пък не увеличава. Те наскоро казаха, че ще увеличат на 12 мили своите териториални води, но все пак това може и да се вкара в тази риторика на сегашните събития, отколкото, нали, реалистично Гърция не го прави. Контекста е цяло, но за НАТО, разразилото се напрежение. Вие сте прав, само че в НАТО за НАТО има и други мнения за Турция. В крайна сметка НАТО изключи Турция от F-35 и те сега говорят за свои собствени самолети, но кога ще стане, чух един генерал пак по телевизионно изказване, и днес казва да почнем ние по-рано от 20 години не може да постигнем този резултат, който, нали, са изключени от F-35. Да. Сега правим съвсем кратко прекъсване, веднага след него се връщаме в студиото и продължаваме този разговор с вас. Пресечна точка продължава. Продължаваме и разговор в студиото с журналиста Мехмет Юмер. Господин Юмер, нека в втората част на предаването да поразсъждаваме малко върху въпроса за сегашния премиер на Гърция, Мицотакис, и предишния Ципрас, тъй като създава се едно такова впечатление, че като че ли на Ципрас някакси беше по-склонен да общува, да разговаря с Ердоган, и сякаш това негово поведение не предполагаше тази ескалация, до която се стига в момента. Доколко причината можем да я търсим и в смяната по отношение на министър-председателя на Гърция? Интересен въпрос, защото аз не много съм се замислял. Въпросът е следния, че при управлението и на предишния президент Павлопулос, Ципрас, Ердоган направи първото посещение от доста десетилетия насам в Гърция. Това, ако не ме лъже паметта, беше 2018-та. И тогава, разбира се, той се държа малко като слон в стъкларски магазин, като почна пак при тогавашния президент гръцки, президент Павлопулос, да повдига, нали, и въпроса за Лозанския договор и за други неуредени проблеми, които тогава стояха на дневен ред, и беженския, знаете, това беше един от най-активните тогава проблеми. Но сегашният гръцки премиер Кириакос Мицотакис, може би наистина има много логика в това, което казвате. Той, аз това го така забелязах, и особено около темата за Света София. Да. Той се държи по един начин, по който трябва да докаже на гърците, че Гърция има една самостоятелна, така да се каже, политика с гръбнак, и той е такъв политик. Да. Че не може той да клекне пред султана от Босфора и да не реагира въобще на това, което се случва в Анкара, и оттам на тези послания, които Анкара излъчва към Атина.
А това особено го забелязах, както казах вече, около темата за Света София. И да, наистина при Кириакос Мицотакис може би ще има не толкова... Той при Ципрас не може да се каже, че са били топли отношенията, но имаха един по-нормален диалог и да, по-нормален ход, който може би наистина Сириза е била в такава насоченост към Анкара. Това нещо много не съм се замислил. Да. Сега вие ме подсещате и аз така смятам, че защото доста неща гледам през турските медии, как гърците, защото Турция обръща много внимание и на това, как гърците анализират действията на Турция. Все пак знаете, че международните отношения, особено такъв тип, са когато вие предизвикате някакъв факт, то получава реакция. Точно в контекста, който вие похванахте и в едно с исторически сложните отношения между Турция и Гърция, този ефект, господин Юмер, който казахме вече, Ердоган преследва чрез атаки към Гърция да втвърдява собствения си електорат. Подобно явление, възможно ли е да се случва и в Гърция? Ако кажа, че аз не случайно започнах с историческия пункт като изходна точка, в Гърция поне журналистите, които слушам някои турски, следят Гърци и гръцката проблематика, че още има блянове за някой ден пак Константинопол ще бъде гръцки. Така че от тая гледна точка. Но не, аз не го казвам като шега. Въпросът е, че тук наистина, когато вие провокирате, нали, каквото почукало, такова се обадило, в крайна сметка вие не може да насаждате неосманистка или дентистка политика и от срещната страна да няма някаква реакция. Да няма реакция, разбира се. Аз в този смисъл го казвам. Да. Но от друга страна, разбира се, че Гърция няма да навива, според мен, чакто толкова пружината. Вижте обаче, гръцката политика е много по-премерена, според мен, защото те се основават на чисто международните договорености. Да. Едно от тях е за споразумението за правото, международното морско право. Да. И от друга страна, наистина клаузите на Лозанския договор, всичко това, което Гърция изтъква като аргументи, почива на някаква база. И то е правна база. Тоест това, което казвате, е, че всъщност международното право в този конфликт е на страната на Гърция. Така ли трябва да ви разбирам? Точно така го анализирам. И аз затова казах, че от друга страна има един президент, в случая турския президент, който явно търси отдушник някъде. Сега, един друг отдушник е азербайджанско-арменския конфликт, който назрява, но Турция много добре знае, че това все пак е сфера на влияние на Русия и тя никога няма да иска да си разваля отношенията с Русия. От друга страна, тук пак повтарям, историческата линия на гръцко-турските отношения много по-лесно предполагат Турция и в лицето на нейния президент сега да насочи този, как да го наречеме, негативен енергичен импулс към Атина. Тъй като малко минути ни остават до края на тази вечершното ни предаване, нека да кажем и няколко думи за срещата в Корсика, която беше, мисля, че в четвъртък миналата седмица, среща на страните членки на Европейския съюз от Средиземноморския регион. Основната точка в тази среща беше именно турското поведение спрямо Гърция. Какви според вас, как четете посланията от тази среща към президента Ердоган и още такъв тип дипломатически подход, господин Юмер, доколко може да трогне политик като Ердоган? Президентът Ердоган даде вид, че въобще не се трогва, а точно обратното. Да. Той предприе контранастъпление и каза
Имаше тук наскоро, преди няколко дена, голям конгрес на АК-парти за набиране нови членове. Да. И там той много яростно се нахвърли върху Макрон, като каза: сега, аз не искам да цитирам името на еди кой си лидер, но той, видите ли, ме посочи поименно. И пак в негов стил: е, Макрон, ти не знаеш историята, аз ти казах, нали, така и така. Въпросът е следния. Значи, турският президент, дали се трогва, дали не, но за вътрешната публика той си пак изгради образа на противника и така, както се казва, бой по устав, да. Той, както той си знае, го нападна. От друга страна, днеска видях в турски медии, извеждат в заглавие, че Марин Лю Пен казва: ние подкрепяме Макрон в неговата политика спрямо турския президент. А за Корсика, както казахте, нека да отбележиме. Само че там какво каза Емануел Макрон: ние нямаме нищо против турския народ, ние трябва да му помогнем за неговото демократизиране, да, и свобода на словото, каквото щете от тук нататък, но ние имаме проблем с турския президент Реджеп Ердоган и това много разгневи Ердоган, да, фактически. Приключваме, само преди това съвсем кратко да ми отговорите. Опозицията в Турция има ли някакво ясно отношение, което да е изразила към момента за напрежението между Турция и Гърция? Опозицията, господин Кръстев, как да ви кажа, аз по принцип следя какво се случи след опита за преврат, а там цялата опозиция отиде на този митинг, който беше многомилионен, и така изразиха, с изключение на кюрдските лидери, да, изразиха подкрепа за легитимното правителство и така. Сега оттам насам турската опозиция не демонстрира своя характер и свое поведение, което да се отличава, да се откроява. Те също подкрепят Сини отечество, тази доктрина. Да. Така че единственото, което Републиканската народна партия на Ататюрк казва, да, е, че Лозанският договор е нотариалният акт на Турция. Ние вярваме в това и не искаме то да бъде, нали, да се разбутат нещата в там. И да, това може би се открояват. Да. Добре, благодаря ви, господин Юмер, че бяхте гост на Военния телевизионен канал тази вечер. Надявам се и занапред да продължавате да приемате нашите покани. Благодаря за поканата. Хубава вечер ви желая. Уважаеми зрители, така приключва тази вечершното издание на предаването Пресечна точка. Пожелавам ви приятна вечер с програмата на Военния телевизионен канал.